И здравейте хора, в днешния шоу ще ви благодаря за 76 абоната в канала Калата Долна Бед Долна Брат 04. И искрено ви благодаря за 76 абоната, в смисъл на другия ми профил, дето ми едва събирах 48-50. А тук направо превъртях си YouTube аз. 76 абоната. Хора, много ви благодаря за това. Много сте добри, в смисъл. Много ме подкрепяте така. Пък, живот и здраве, ако ми даде скоро да направи едно нещо на живо, ще караме колела, ще се разхождам. И като ми пишете нещо в коментарите, аз ще се пробвам винаги да ви отговарям, зависи ако мога. И нали, да. Хора, се чудете, защо се разхождам толкова много, защото съм просто у нас и не искам да седа на едно място. Така. И пак ви благодаря за 76 абоната. Искам да очаквате видео, репортаж на живо, горе-долу другия месец или по-другата седмица. Или просто когато ми даде, ама да знаете, че може би няма да има скоро такъв на живо. Защото не ми дава, трябва да има поне 100 кратки видеоклипа, май, не знам. Хора, чао и благодаря ви за 76 абоната в канала ми. Чао!